Здравейте хора, аз съм Леди Монструм и днес, както виждате тук, аз ви представям, понеже се отказах от първи ми вариант за Хелоуин, а Хелоуин е след 2 дни, на втория ден, на 31-ви тази събота. Днес напазарувах от Джамбо и се оказа, че ще съм зомби. Добре, нека да започваме и ще ви покажа какво има. Показвам. Имаме тази страхотна чанта за бомбони, Trick or Treat, което означава пакост или лакомство. След това съм си напазарувала това тефтерче. Нали? Той е тефтер телефон. Той е някакъв тефтер, и с който ще ходи на училище да си записвам домашните телефон. Както видяхте, преди малко взех ето тази ръка, която е всъщност, това е... изчакайте, нека да взема ето тази ножица тук. Так му ще ми е полезна. Така, сега махам това. И виждате, ето това е шнола, с която на Хелоуин преди вечерта ще ходя да се обличам. Това ви го казах. Така, сега ви показвам. Това е, значи, това е изкуствена кръв, това е лепенка за лице, това е боя. И сега ще ги отворя и сега ви показвам първо тази боя. Ще ви покажа как. Като отворя, ето е боята. Просто малко, видяхте я. Така. От Джамбо, ако искате да си купите боята, ето как се казва. Нека само. Ще я виждате. Добре. Това е боята. Ето това е кръвта. Тя е същото. Fake wood. Сега като го развинтя, само да го развинтя. Много течно. Да. Вижте, като истинска кръв. Но е фалшива кръв. И е много реално. Имам, че това влиза под кожата. Жалко, че не мирише на истинска. И нищо ще да. Сега това е направо като истинска кожа, като си го сложиш. Това ще е на лицето ми. Нещо, аз като някакви добавки към него. Това се ми залепнат за малката раничка. Не трябваше да се маша. Вече не колко ми време. Взимам си мокрите кърпи и аз просто ще го изчистя. И така, хора, значи, ето какво си взехме. Взехме си тази това, както видяхте, това. Взехме си ето това, тази страхотна шнола и тази турба Trick or Treat. Ето я. И така, хора, надявам се да имате прекрасен Хелоуин, да се забавлявате много, да съберете много бомбони, да изплашите хората. Аз бях Леди Монструм и това е моето Хелоуин видео, какво съм си взела. Ще видите моя костюм как ще изглежда. Най-вероятно ще видите и мен в костюма. И до нови срещи! Чао!